Здравейте, Vbox 7, аз съм OPG. Това е 10-ти епизод на... 9-ти епизод на как се прави. И в този епизод ще ви покажа едно много лесно нещо, което сте ме питали на лично съобщение, не помня точно кой. Така. И то как да забързвате песни. Както аз правих в профила си OPG, долна черта Music, но вече няма да правя. Така, влизате в Virtual DJ, ако нямате, изтеглете, има и безплатна версия. Теглете. Слагате която си искате песен. Тук имам май 3-4 песни, да избера една. Е тази. Така, другите. Не, тази ще сложа. Пускате. Надявам се да я чувате ли. И още нормално, когато дадете ето това додолу, вижте какво става. Песента се забързва и този случай става доста яка. Тук има различни други ефекти. Ето ще ви покажа един. Повторение това. Има много различни ефекти, но искате да покажа как се забърза песен. Ето така се забърза песен. Предлагайте ми какво да правя следващите епизоди. Напишете коментар, че дайте плюсче и довиждане до следващия клип.